Чуя после виж, когато нямаш думи в ума ти искаш нещо, да кажеш нещо, но само мълчиш. Слухи за остен стил, Виетнам, 9-8, легендарно смъртоносен, за всяка ми се ставам все по-точен, страшен и порочен, продължава много точи. Това не е да тестваш психиката си, а много, много повече. Ето продължава Bulletproof, Deadly Man, чудовище. Yeah.